Поп Мартин Ценово. Много истории за миналото пазят хората в Ценово. Разказват се легенди за драматични битки, за кръв и чест, за хайдути и войводи. Един от най-известните легендарни герои в България е Поп Мартин. Твърди се, че той бил родом от тукашния край. Свещеникът служил в църква, имал чудно красива жена и малка дъщеря. Размирно било времето тогава. Според легендата, валията на Русчук научил за красотата на Поп Мартиновите близки и изпратил слугите си да ги откраднат, докато свещеникът отсъствал от селото. Велможата затворил жената и дъщерята в харема си. Когато Поп Мартин се върнал от дома, заварил къщата празна. Тогава решил да се откаже от службата на Господ и да стане бунтовник. Захвърлил одеждите на свещеник, хванал пушка и тръгнал да събира чета, за да отмъсти за проганата си чест. Станал хайдутин, закрилник и защитник на българите. Пътят на четата минавал често покрай хаджийската чешма. Местни майстори каменоделци я построили в сегашния й вид. Водата се лее от 3 чучура. Най-десният е за богатите, другият за хората средна ръка, а най-левият за бедните. Той е и най-широк, защото бедните били много. Тукашните хора вярват, че четата на Поп Мартин ограбвала керваните на търговци или колите с данъци за хазната на Османската империя. Събраното трупали в Поп Мартиновата пещера, някъде на Папас Бунар, а тази е хайдушката дупка. В нея, разказват, скрили 1 товар злато. В дупката имало цяла стая, но и капан имало, който търси златото да падне в него. Скритите богатства на Поп Мартин и неговия побратим Вълчан войвода провокират любопитството и тръпката на търсачите на съкровища. Къде е скрито златото? Тайни знаци и магични карти чертаят пътя към имането. С черен кръст отбелязват мястото, където трябва да се копае. По Енюв ден сини пламъци танцуват над закопаните съкровища.